Нима бе, Доги, че това е един много лош генгстър. Сами ще го бие ли си? Сами е котката, Доги е кучето, а то малкият Ришко, как се казва? Ришко, няма име. Няма име. Мъжко. Бебе на 1 месец. Единствено те знаем, че е рижав. И разбойник. И още едно бебе. Двамата взети заедно. Добре, Ришко е по-ученолюбивия. Той се интересува повече от книжки. Цело коте книжки. Как се хващат малки сиви мишки. Ой. Здрасти, бебо. Здрасти, бебо. Имаме тук една непослушна немска овчарка. И намери начин Да дойде. Да се внедри. Сами кота, бе? Вика, не представляваш интерес за мен. Виж, Доги му дава играчка. Доги, кой е, бе? Доги? Кой е? Кой е, рижви? Самия бой вече изгубили интерес в малките мишлета.